с подкрепата на ЮНЕСКО да стане един представителите на европейските фестивали специално в танцовото изкуство. Да се създаде такава система, която да след мероприятията, които се правят в фестивалите, които се организират в собствените държави, представителите на ЮНЕСКО, веднъж или два пъти в годината да излизат на световно ниво, да борят лауреатите, да борят да си сверяват часовниците вече на световно ниво, което аз съм сигурен, че с нивото на колективите, които имаме, даже сега говорейки с така ми едно, дори и мога да се просълза, защото действително колективите, идвайки от Утринна звезда, действително изгряват страшно добри колективи, които са си на световно ниво и съм сигурен, че лауреатите нашите, отивайки, могат да се борят спокойно за призовите места. И аз мисля, че от следващата година това нещо ще се случи.